Господин Желев, така труден сезон за Саяна. Все пак вашата оценка за това как се представи отбора през тази есен? Еми да, измина един не лек полусезон за нашия отбор. Представихме се под нашите сами очаквания и мисля, че на доста хора наслагаха сред фаворитите. И не случайно наслагаха там според мен, просто тръгнахме малко по-лошо. Първите две гостувания загубихме и може би доста време след това не можахме да се отпърсим от тия две загуби, които наистина не ги очаквахме. И с оглед на следващия матч, след това пропуснахме доста чисти положения в много матчове и стана така, че сме на 6-то място. Това е равносметката. Каква беше основната причина да губите толкова точки? Еми, пак казвам, според мен лошия старт допринесе за представянето на този полусезон. До края не можахме да се оттърсим от лошия старт, първо. И второ, наистина мисля, че ние сме отбора, или със сигурност един от трите отбора, които е създал най-много чисти положения, но с оглед на това, че не успяхме да ги реализираме, се страдахме с доста загубени точки по този начин. Как смятате така да се справите с този проблем? Еми, ние постоянно търсим решение на този проблем. Тренираме, променяме неща, само и само на нещата да потръгнат, но и последните мачове така почнахме наистина повече да се възползваме от положенията си и да реализираме повече мачове, но повече голове. Но загубихме доста точки. Не сме мислили на този етап за някаква селекция и да решаваме проблема с селекция, защото реално всеки така процедира, когато не вървят нещата. Не мисля, че това е решението на проблема. В случая ние разполагаме с добри футболисти, но явно някъде сме сбъркали и с работа ще се опитаме да го отстраним това нещо за напред. Какви са плановете за зимата? Еми, контролите вече са почти уточнени. Има още малко въпросителни там за дати и така нататък. Избистряме нещата. За сега нямаме нови и напуснали, ще видим близките дни какво ще се реши, от към футболисти, дали ще се разделим с някой, дали някой иска да се раздели с нас, дали ще привлечем някой, нали. Разговаряме с един-два футболисти, но още ранен етап са нещата и няма нищо конкретно. В лагерна обстановка ли ще тренирате или в домашни условия? Най-вероятно в домашни условия ще тренираме, но и това не е още на 100% ясно, ще се уточни тук в близките дни. Напълно обезпечен ли е клуба финансово? Да, смятам, че ние сме от клубовете, които няма, мога да кажа, че ние нямаме финансови проблеми, което е най-важното. Да, финансово всичко е окей в нашия клуб. Ясно. Ами добре, в края на годината сме. Какво пожелаваш на привържениците на футбола в Хасково? На футболистите, на футболните хора като цяло? Най-вече пожелавам на всички да са здрави. Това е най-важното. И надявам се да им предоставим за новата година повече положителни емоции. Ще се постараем да направим всичко възможно. Това, което зависи от нас. И надявам се да изглеждаме наистина по-добре втория полусезон и вярвам, че ще се случи това. Добре, успех!